Костова. Сега, Весела Чернева е тук при мен, следващият ни гост, заместник директор на Европейския съвет за външна политика. Много теми сме подготвили да обсъдим. Надявам се да ни стигне времето. Добре дошли. Благодаря. Ако не ни стигне, ще ви поканим още веднъж. С удоволствие. Сега, първо, преди да влезем по конкретните теми, заради които ви поканихме, искам да ви задам един въпрос по отношение на изборите. Доколко беше идеологически избора, балотажа в София конкретно според вас? Да ви кажа, понеже в много европейски столици, тук включително и на Балканите, тези избори за кмет на столицата винаги са знакови. И е много важно да има кмет, който да води столицата напред по този начин и цялата държава, нали, изглежда по друг начин. Затова в някакъв смисъл, да, имаше идеология до толкова, доколкото двамата кандидати символизираха съвсем различни представи за това каква България, как тя се позиционира и какъв да бъде столичния град. Казвам това, защото видяхме, че и в градове като Истанбул, като Будапеща и на други места това бяха много важни, Варшава също, много важни избори. На мен, за съжаление, ми се струва, че като че ли имаше много емоционален беше бяха позициите на партиите, особено позицията на ГЕРБ. Изглеждаше, че по-скоро така как да навредим, отколкото как да застанем зад някаква идеологическа платформа. И това до голяма степен обърка хората. Според мен и ниската избирателна активност също се дължи на това, че нямаше особено от така по-големите партии, много ясна, такава чисто идеологическа платформа. По-скоро на някакъв по-технократски терен трябваше да се развива тази предизборна кампания. Но това никога не проработва. Не може, казвате, да се съди на фона на този избор, доколко е разделено обществото в чисто идеологически не мисля, смисъл не. Или евроатлантическа посока? Не мисля. Мисля, че имаше много повече махленскост, със съжаление, в този избор. Влизаме вече в експертизата ви по отношение на информацията за това, че министър-председателят Николай Денков ще посети Израел днес. В рамките на визитата си в Ерусалим, българският премиер ще проведе срещи с министър-председателя Бенямин Нетаняху. Доколко ключова е тази визита? Добавям към премиера Денков и Мария Габриел, която също като външен министър ще бъде част от тази визита. България на посещение в Израел на фона на ескалиращото напрежение. Какво виждате вие в този дипломатически ход? Първо знак, че България разбира, че Близкия изток е много по-близко до нас, отколкото до други части на Европа. И това, което всъщност мен така ми се струва най-важно и ме радва, е факта, че България отново има широка външна политика. Тоест, отваря едно по-широко ветрило на въпроси, по които България може да се изказва, може да участва. Това не беше така допреди година. И факта, че и премиера Денков, и неговия заместник, госпожа Габриел, са заедно на това посещение, показва, че това е и консенсусна политика по отношение на мнозинството в парламент. Доколко важна е една такава визита с оглед нашето присъствие, пребиваване в Европейския съюз, от гледна точка на това, че България е член на Европейския съюз, член и на НАТО, от друга страна. Тоест, важна ли е тази асоцииране с проблемите и появата на нашата дипломация по отношение на тези конфликти? Много е важна, защото когато страната ни участва в повече от един разговор, знаете, до миналата година единственото, от което ни питаха, е кога може Северна Македония да започне преговори. Това беше единствения въпрос, който всичките ни партньори в Европейския съюз задаваха. В момента това, слава Богу, вече не е така. И факт е, че България може да участва активно по отношение на дебата за Украина,
подпомагането на Украйна, а сега виждаме и по отношение на стабилността в Близкия изток. България има традиция в този регион. Знаем, има традиционни връзки с палестинската власт. Много палестинци на времето са били образовани в България. Същевременно няма нужда да напомняме за много дългите връзки, много топлите и близки връзки с Израел, с израелското общество, много хиляди израелски граждани от български произход са в крайна сметка и живия мост между тези две общества и между двете държави. Така че това посещение показва, че България има своята специална роля по отношение не само на този конкретен конфликт в момента, а и въобще има амбиция за така да бъде активен глас и в Европейския съюз по отношение на Близкия изток. Смеете ли изобщо да правите прогноза? Осмелявате ли се като експерт, дипломат, да правите прогноза за това какво ще се случи от тук нататък в този конфликт, с този конфликт в Близкия изток? Защото виждаме действията от една страна на Израел, виждаме действията и всичко, както започна с атаката терористична, ужасяваща на Хамас. А международната общност наистина се опитва да регулира този конфликт и отново да го вкара в някакви рамки. Видяхме и различни така световни лидери на посещение там. Прогноза, осмеляват ли се да правят експертите, международните наблюдатели? Има, можем да кажем, няколко опции. В този смисъл, правенето на прогноза би трябвало да бъде за това, коя от тези опции е най-вероятна. За мен най-трайната опция би била някакъв тип след края на военната фаза, някакъв тип местно управление, което да бъде по-скоро палестинско, с подкрепа на международната общност, но в никакъв случай само международно управление на Газа, защото това няма да проработи. И всъщност много е важно, и тук е ролята на Европейския съюз, да може да говори и с двете страни, но да говори и с, особено и в тази ситуация с Рамала. Палестинската власт е водена в момента от Махмуд Абас. Той не е бил на избори вече от повече от десетилетия. Неговата легитимност всъщност на местно ниво е поставена под съмнение. 80% от палестинците не го одобряват като лидер. И всъщност европейската роля може да бъде в подпомагане на палестинската власт за едни нови избори, вътрешни, в които да има излъчено легитимно ръководство, което от своя страна след това да може да поеме управлението, контрола и включително възстановяването на Газа след края на тази военна операция. Това, което разказах в няколко изречения, изглежда просто. Всъщност може да отнеме доста месеци, може би дори години, но според мен това е най-трайния начин за решаване на тази криза. Възможно така, да реализиращия се сценарий. Този сценарий, който може да устои най-дълго и да не произведе нова криза. Защото всъщност това е въпросът, който всички си задават да. В момента. Дали в момента, в който свършат военните действия, Хамас няма отново да се възстанови и да направи нова атака и да възпламени войната отново. На финал сме на нашия разговор и искам от вас няколко думи по темата с случващото се с войната в Украйна. Представители на Съединените американски щати и Европа провеждат, цитирам, деликатни разговори с украинското правителство за възможни мирни преговори. А как ви звучи тази информация, която идва от далечни от нас медии, че се има опит наистина за водене на такива преговори за мирно стечение на всичките действия, които се случват в момента? Значи, първо трябва да кажем, че за да има мирни преговори, трябва и двете страни да ги искат. В момента аз не виждам нито Путин да има желание да сяда на масата да води мирни преговори,
нито украинците да са направили достатъчно на фронта, така че да могат да са доволни от състоянието на нещата, за да седнат да преговарят. В този смисъл мирните преговори, според мене, могат да бъдат така с истинска цел, реална, реалистична цел, едва след, може би, края на тая зима. Тази зима няма да е лесна. И тя няма да е лесна по няколко причини. Първо, за Запада става все по-трудно да мобилизира подкрепа по отношение на Украина. Като казвам подкрепа, имам предвид не само военна подкрепа, имам предвид финансова подкрепа. Ще намалява ли тя? Отварям една скоба само. Много зависи от това какво ще стане в Американския конгрес, но също така зависи от това как европейските общества реагират на това, което става в Газа. Защото за много общества, като например френското, белгийското и други, войната в Газа е някакси много по-видима и много по-чувствителна за тях, тъй като имат последици. Не само, те имат големи арабски общности, които живеят от тях, тъй че това е въпрос и на вътрешна сигурност за тях. В този смисъл войните вече са две и в някакъв смисъл те се конкурират за вниманието на европейците. И това вече е факт. И това според мен вече е факт. За това за България също е много важно да присъства и в двата разговора, за да се върнем към вашия въпрос за посещението на премиера в Израел. Да. Благодаря ви много. Свършени времето. Има още любопитни данни, които да обсъдим, но затова ще ви поканим скоро отново. Благодаря ви. Успешна благодаря седмица. Уважаеми зрители, реклама сега и следват новините с още теми от днешния ден.